Представяме ви красивата и прохладна лятна градина на комплекс Гладиатори. Ще откриете най-разнообразното меню в Пловдив, съдържащо 30 вида риба и морски дарове, свежи салати, пици и спагети, изкушаваща сръбска скара на дървени въглища, авторски десерти. За децата имаме 3 детски площадки с много атракции и 3 аниматори, които се грижат за тях, при това напълно безплатно. Организираме страхотни детски рождени дни и партита. Открийте красивата ни лятна градина и имайте привилегията да станете клиент на Гладиатори, защото Гладиатори ви дава повече от другите. Ако сте в Пловдив и ви трябва коректен таксиметров транспорт, ползвайте услугите на Такси 1. Наберете звезда 1912 и ще получите отстъпка в цената. Ние сме коректни, точни и бързи. Такси 1. Таксито на Пловдив.